Така, здравейте хора! Това съм Гинипик, т.е. така се казва канала ми. И днес, отдавна не бях снимал и днес реших да ви покажа как протича една вечер с моето морско свинче и изобщо как протича процедурата. Сега той хапва Магданоз, постелен на специален чаршаф, за да може, когато му се пречишка или му се пряка, да може да не ходи по матрака, по леглото, да не си върши нуждите по леглото, ами на чаршафа, който има долу, е тук специален нейлон, който помага да не пропуска пикнята. Днес ще ви покажа как протича една вечер. Така, когато го извадя, тук му слагам на чаршафа и малко Магданоз, да може той съответно да хапне. Когато той завърши да яде, ще се върна пак, ще ви обясня. Така, хора, здравейте отново. Докато Джиджо си яде Магданоза, реших да ви покажа новия приятел на Джиджо, който всъщност той е котка, Мохито се казва. И точно сега ще ви кажа, на около 6-7 месеца там някъде. Преди, когато снимах първите клипове, го нямахме. И Джиджо си има нов приятел, но не искам да ги срещам още, защото мисля, че котенцето ще изяде Джиджо и затова. Така ще се върнем обратно след малко, да ви покажа, да видим дали Джиджо си е взял Магданоза. Ето, сега да оставим Мохито да спи. И така, хора, отново да се върнем тук. Казах ви, че ще пусна видеото обратно, когато Джиджо си изде Магданозчето. Ето това стана. Да ви споделя една много хубава новина. На 30 август, когато аз бях на почивка, Джиджо навърши 1 година и тогава му празнувахме рождения ден и Джиджо вече е на 1 годинка. Това вече е голям. И така, след малко ще ви покажа как се чисти клетката на животно, т.е. на Джиджо, да, как му се чисти клетката след неговите нужди. Всеки ден трябва да се почиства, изобщо сега ще ви покажа процедурата. Сега след малко. Но първо искам да ви обясня как точно става всичко. Значи първо, когато Брайди ще ви покажа направо, после, когато трябва да изчистя. Така се чисти клетката на животното, само че не мога да изчистя, защото аз трябва да държа камерата. И тук трябва финно да се изгребе тук неговите трици и изхожданията. Трябва да се изхвърлят в чувал. Тук всичко трябва да се изхвърля и трябва да бъде много добре почистено. Сега легена се мие с гореща вода, за да се дезинфекцира и за да не може животното да прехване бактерии. Сега, когато е напълнена с вода легенчето, се изсипва в тоалетната и после съответно става да се пусне вода. Но явно ще се наложи отново да се изхвърли. И тогава, и явно още веднъж. Така, пускаме водата вече. Слагаме, сега подсушаваме много добре, да не става никакво мокро. Да не остава мокротия.
Тук, обаче, поради когато свинчето пикае, то когато пикае на едно място се образуват тези кафяви неща. Това се получава от самата урина и изобщо е много трудно се чисти, даже не знам дали въобще не може да се изчисти. Сега тук се сипва нов талаш, тук всичко са новото с новите трици. Точно така трябва да бъдат равномерно разпределени навсякъде, всичко по-равно, да бъде рохкаво и мекичко. Всичко да бъде много добре. Така, сега се слага сеното в ъгъла, в който самото свинче обича да яде. Който ъгъл за първи път сложили да яде в него, защото самото животно се е свикнало там. Хубавото сено трябва да е. Ето купичката на храна с ябки и семчици. Аз в предишните видеа ви бях показвал храната. Сега това се пренася тук, където е мястото на клетката. И слага му се къщата. И съответно после капака, на който т.е. клетката, която предпазва животното. И да, поилката, тук има малко водичка, залките, камъчето. Сега водата, ще сменяме водата. И сега ще сменяме водата. Само да си отворя това. Изплакваме поилката и трябва да изменим много добре. Така, напълнихме водичка. И закачи се обратно тук. Завързва се. Не се завързва, не се осупва с едно такова, дето като има тел вътре, обаче отвънка е пластмасово. И така, това беше чистенето. Трябва всеки ден да се чисти. Не забравяйте да харесате клипа с положителен палец нагоре и се абонирайте. Довиждане!